Защо мануалното почистване на лицето е толкова важно за поддържането на здравето и красотата на кожата? Какво го отличава от процедурите в домашни условия? Козметичното почистване за лице е изключително важна процедура, която има за цел да почисти кожата в дълбочина, да премахне замърсяванията, да премахне отворените и затворените комедони. Процедурата в домашни условия не може да подсигури до такава степен почистване. Тя се акцентира в измиването и в ексфолирането, съответно с домашните козметични продукти, които са по-слаби като действие и ефект. Какви са основните ползи от редовното професионално почистване на лицето? Редовното професионално почистване на лицето осигурява на кожата чистота, гладък релеф и равна текстура, премахва излишното омазняване, контролира себума и премахва наличните комедони. Как протича процедурата за мануално почистване на лицето? Какво може да очаква клиентът по време и след процедурата? Мануалното почистване на лицето започва с диагностика и оглед на кожата, когато клиентът е в кабинета. Първата стъпка от процедурата е измиването, следва ексфолиация. След ексфолиацията се нанася серум, който отваря порите и при нужда се пуска пар. След изтичането на времето, оказано за парата и серума, се започва самата екстракция на комедоните. След екстракцията използваме дърсонвал, който цели да дезинфекцира и да затвори поричките. След дърсонвала използваме успокояващ серум и маска. След маската нанасяме финалните продукти, крем и слънцезащита. По време на процедурата клиента е възможно да усеща лек дискомфорт и болка вследствие на мануалната екстракция, а след процедурата е възможно кожата да има зачервяване, което очумява в рамките на ден. При какви проблеми с кожата професионалното почистване е най-ефективно? Професионалното почистване е най-ефективно при кожа с акне, при мазна и комбинирана кожа. Препоръчва се специално при този тип кожа, тъй като тези вид кожи имат по-активно омазняване и са по-предразположени към образуването на акне. Редовното почистване на този тип кожа предотвратява първо омазняването, второ появата на акнични лезии. На каква възраст е препоръчително да се започне редовно почистване на лицето? Препоръчително е за почистването да започне в възраст между 13 и 14 години или по-конкретно в тинейджърска възраст или при наличие на акне. Какви са най-честите митове или заблуди, които хората имат за почистването на лицето? Най-честите митове и заблуди, които клиентите имат относно почистването на лицето, е това, че при непрофесионално направена процедура кожата се уврежда, става чувствителна, в повечето случаи се появяват и белези, като цяло кожата е разранена. При професионалното почистване това не се допуска. Следователно, при добре направена процедура, кожата следва да бъде здрава, преди всичко хидратирана и почистена. Има ли сезонност при процедурите за почистване на лицето? Не, сезонност няма, може да се прилага в по-студените и в по-топлите месеци от годината. Какви са противопоказанията за процедурата и какво трябва да направи клиентът, ако има специфични проблеми с кожата? Противопоказанията могат да бъдат локални, възпалителни процеси на кожата или общи, когато имаме лечение с антибиотици, свързани с акнето. Когато имаме специфичен проблем с кожата, моя съвет е да потърсят специалист дерматолог.